И какво става, хора? Аз съм TRXBG и от отдавна не съм правил видеоклипове. Да, знам. И затова правим видеоклипове с Георги. Затова лайкнете... Да, той казва здрасти. Затова лайкнете лайк бутон, сабскрайбнете се. Ако искате още видео в Bloxfoot, пишете долу в коментарите и лайкнете и сабскрайбнете се, както винаги. Да, мислех да правим видео на Toilet Tower Defense, но както виждаме, играта е шатдаунала, не може да се играе вече, но хората викат, че ще се върне. Да се надяваме. Защото там имах много добри легендарки, а един от моите приятели имаше митици. Затова нека да тръгваме. Добре. И както виждате, хора, от тук може да се вземат квестове. Ако някой не знае, ако ви знаете, да, и гладиатори. И натискате, например, Level Required 275, 9, 8 Gladiators, Reward, там ревардите. И ако искате да го направите Confirm, ако не искате Return. Или Nevermind, ако искате да не искате даже да направим цялата мисия. Това аз натискам Confirm. И както виждате, те не се виждат. Затова, например, като тръгне тук, те тогава се появяват. Ако някой не знае логиката на тези неща. Както виждате, аз съм малко слабичък, аз съм 280 левел. За мен аз съм много слаб, вие може да сте, например, 2000 левел. И не знам, но може би ще направим лан, нещо подобно с Георги. Ето е така. Той е добър, много е добър, Георги. Кой левел беше? 2128. Да, и той може да се превръща в Веном и то крайния. Ще направим например на 7 от 8 гладиатора, ще анбалзирам видео. И хора, и понеже искам да ви покажем как да се вземете електрик, ама ще ви трябва 500 000 поне. И като използвате електрик и като вземете 400 мастер, може да вземете електрик клоус, което аз имам. Да, някъде ми отиде лодката. Да. Лодката. Беше някъде е тук. Ти го спомням. Това остава да се нащупа. Ами... То беше на Скайландовете, нали? Добре, както виждате, ако може да отидете с лодки, аз в момента няма да го ползвам, защото да ви покажа. Нали виждате тия 4 острова? Летящи 4 острова. Да. Той има Веном, той е много бърз. И като виждате тези острови, там. Аз съм понеже съм на макс графики. И виждам навсякъде. Значи, който не знае, значи който отива в Skylands, е тук зад него. Значи, е тук зад тя камъня. Е тук ще намериш. И, например, вие сте вече дошли на морето, т.е. на плажа. Или острова. Където е тук. И виждате ли тази лодка, където в момента някой е катастрофирал или нещо, кой е направил? И където съм също и аз. Да, и където е Георги. И виждате там, зад него. И тук. Тук се продава електрикала, мати сайентиста. И там говорите си и той струва 500 000. Да. Това е много добро електрика, защото той може да стъмва. А пък ви двете можеш ти да правите. Да. И понеже не съм мастери, нали, 200 и малко не мога, затова, като, например, си мина гладиаторските мисии в момента, аз не съм ги минал, защото трябва да ви покажа, нали, ако някой не знае. Затова, нека да тръгваме! Не, нека да не тръгваме, какво ще кажеш? Не, нека да тръгваме. Аз не съм. Между другото, хора, ако не знаете,
ще дойде още един приятел, ако му хареса играта. Той даже ще дойде, мисля, че. И да. Нека... Дали ще бъде Алекс или ще бъде някой друг? Да. Съзнай. И да. Да тръгваме. И както виждате, хора, отивам да се правя мислите. И ако не знаете какви са бандити, т.е. алигаторите, или как не се вика. Един е тук, точно там. Това са изи, те не ми бият демидж. Ама много хил. Добре, това е шотна, ама не ми се зачит, това е дано. И един е тук, точно там, където е камъка. И кто? Дали вземете? И другото къде беше? Тук ли беше? Защото ти май го убих. Добре, няма да се тая. И един е тук. Ще края. Най-доброто комбо е просто такова те. Това и това. Добре, един е убит. После май беше тук, да. И както виждате, това е добро, благодаря. Зачете ми се. И когато убия всичките... Дали е припусна един кил. Къде? Ето. Окей, сега трябва да го убия, хора. Как знаете? Не го виждам никъде. Тук дали? Ето дали. Добре, хора, като ги убия, ще ви покажа по-нататък какво става. И да. И как виждате, минах си мисията. И там ми се видава 1 милион 300 000 XP. И ми дава 7000 пари битра. И както виждате, като влезете тук, нали, не влизате. Там би трябвало някъде да има чест, да, ето го е чест. И ако не знаете колко ви дава този чест, май на рандом според мен. Даваме 810. И е тук би трябвало му да се биш с приятели. Също приятели. Ако не си мисля. Да, тук му да се биш с приятели. Или хора, или рано горе тези неща. И там има един чест, ако не знаете. Който ми даде 1034 пари. Много пари и там има чест, би трябвало да се спамва на рандом чест, да ви кажа. Дали, я покажи за PvP-то. PvP? Тук е PvP-то, който иска да гледам. Убих. И да, може би това ще бъде от типа хора, надявам се да ви хареса. До следващата част ще е по-дълго, понеже сега малко е по-малко, защото в момента сега изучавам Bloxroot. Преди 10 часа играх тази игра. И в момента съм 289 левел, не знам как толкова бързо. И може после да ви казвам следващия епизод, може да ви кажа кодове за Bloxroot. Да дигате по 2 XP. И хора, понеже малко Гаррисмод са ме заставили. Извинявайте за това, но може би няма да правим сериали на FNAF Гаррисмод. Казвам, това не напред сериал там, но не може. Няма. Извинете хора, но трябва. Това е за наше добро. И понеже, както виждате, вече правим видео на Roblox. Може да играем на страшни игри. Кажете някакви страшни игри в Roblox да играем. Да мимик, например, Five Nights at Freddy's The Coop. Или каквото там нещо. И не ще играм. Надявам се да ви хареса клипа, хора. Надявам се да ви много десил този клип и много бил, нали, много за информация, нали, понеже казвам къде има честове, където нали си купите там
Ама ако ви е помогнало, да. И да, това да е. Един лайк, сабскрайб, ако не сте забравили, сабскрайбнете се и чао!